радостни времена. Търсене на кулинарни находки и днес вкусни времена е на път. В този епизод ви каним да ни придружите до град Борово. Тук ще ни разкажат интересни факти за създаването на селището и ще ни поканят в местното читалище, където ни очаква поредица от традиционни рецепти. Първо ще видим как се готвят постни сърми, сурис и булгур, а след това и как се приготвя телешка пастърма. Накрая ще ни покажат и рецептата на така наречената комбаста, компот от тиква и сушени плодове. Останете с нас! Вкусни времена започва сега. Днес Вкусни времена е в град Борово. Градът се намира в северна България, в началото на северо-източната част на Дунавската равнина. Отстои на 50 км югозападно от град Русе. Какво ще готвим, Лелю Маре? Ще направим едни постни сърми. С урис и с булгур. Аз имам намерение да ти помагам, така че казвай първо с кое започваме. Най-напред ще нарежем лука. Ситничко. И директно в тигана. Тъй. Айде да почнем да ги завиваме. И тъй, мъничко. Имате ли традиция тук да си слагате кисело зеле? Всяка къща се слага кисело зеле. В качанци, в бидонче сега ги слагаме. Ще ги затиснем с чиниката да не се развият сърмите. Като се повръткам един час, ще ги сложим в фурната. За пръв път във Вкусни времена ще видим как се приготвяли старите българи домашни мезета. Какво ще ни покажеш? Аз ще ви покажа как се прави телешка пастърма. Вземи парчетата месо, хубаво ги овалей от всички страни. И... Браво на тебе, страхотен си! И правим една дупчица в края, завързваме връвчицата и, както казваше моя свекър, слагаме го на пържината. И така вече нашата пастърма е готова. Колко време сихне? Между 10 и 20 дена, зависи какво е времето. Време да видим и третата рецепта от този епизод. Какво ще приготвим с теб? Ние сега ще приготвим комбаста. Така, тиквата ми е готова. Тиквата, аз виждам, че водата вече ври. Водата позавира. Слагай сега да поври малко. Да поври, да поумекне. Тогава ще сложим сушенките. Тези сушени плодове домашно приготвени ли са? Да, домашно са. Домашни са. Много са хубави, нали? Дай да сложим. Определено. Аз така с шепата ще вземам. И ще слагам. Комбастата е вито шаф, така да го разбирам, да, само че да, с тиква. Само че с тиква. Слагам ендришето. Да, ето така ще го натиснем с лъжичката. Кончето до двънка да виси. Ай така. А, ето.